Матьо! Сутрин рано! Перник София, 20 км рано на час и половина. Сутрин. Само и само да си в София. Ух, че са хубавички! Ей, циментната базилка. Тъй са закарали долу говедата на Паша и сега стръгнали на работа към София. То като че не се плеснава в нас. Според. Може и се плеснава да го знам. Чакай долу да видим на това дали ще има. Не знам, сега ще видим. Ох. Благо, благо! Вземи! Това всеки си друго. Ау! Дръж. Надолу ти не път цимента остава иска. Мръсни перничанки! Не е било такова, помага. Оня, като оня път от 6 часа, кога беха пак така. Помниш ли? Не. Дето до Перник си беше. Охо, котио. Красота. Ефтино не излиза перничани. 10 литра да изхавите докато стигнете. Те като са по 5 човека. Между 5 и 8 човека са в кола. Пак им излиза по-скъпо. Си стропали 10 литра на место. Молодец. Ето вече се връща, той вика край, не. Днеска няма съм, софиянци се връща. Така. А Кайена тук, малко ще сгори нагоре. Ох, майко! И тук вече се поразредихме. После 10 минути тук ще е същата работа.